красота! Триградското ждрало. Точно пред Дяволското гърло. Ива ще се пуска по това въже. Около 100 метра дълго. Ето е тук пещерата, колите където са спряли. Днеска на 6 септември. Ива се пусна! Ива се пусна! Браво, браво! Внимателно тук сега! Ходи! Как беше? Верно? Чакай малко да. Как беше? Я кажи тук на камерата. Чакай малко. Чакай, я погледни. Кажи бе. Супер, ама помогни. Помагам, айде.